Проектът стартира през 2013 година по секторна програма Комански на програма Учене през целия живот. Бюджетът му е в размер на 44 980 евро. Партньори на община Казанлък са местното сдружение с грижа за децата до 7 и основно училище Паисий Хилендарски. Международен партньор е полската община Кошанчин. Целта на проекта е да бъдат съхранени старите фолклорни традиции и обичаи в региона и да напомни на младото поколение за тях. През двете години партньорите по проекта участваха в празнуването на традиционни обичаи, свързани с Великден, Коледа, Сирни заговезни, Ден на Всисвети и други празници, отбелязани в общините Кошанчин и Казанлък, съществуващи сега и в миналото. За впечатленията си от работата по проекта разказва Ева Бродови, координатор на проекта за Полша. Для нас най-чекавшна жача е познание краю и традиции. На мен това ми харесва, че научихме много за българските традиции, които са много богати, много интересни и са много по-богати от нашите традиции. А другото важно интересно нещо, което беше за проекта, е това, че научихме много информация за образованието, обменихме информация за образованието и видяхме промените, които се случват в страните, благодарение на членството в Европейския съюз. Екологията и опазването на природата са основните цели на международния проект по програма Еразъм Плюс в Приказната гора, по който работи Обединено детско заведение Яна в казанлъшкото село Енина. Проектът ще бъде реализиран в рамките на 3 години. Партньори на българската детска градина са сродни детски заведения от Словакия, Словения, Унгария, Полша, Турция и Гърция, разказва директорът на детското заведение Снежанка Стефанова. Неговата насоченост е екологията, опазването на природата. Дейностите, които ще осъществим по време на целия проект, са най-различни. Стартирахме с засаждането на гора на обществено място, което е запустяло. Засадихме различни видове дървета. Следващите ни дейности ще бъдат да направим сценарии с екологична насоченост. Въз основа на този сценарий да направим пиеса с участието изцяло на децата. След това тази пиеса да бъде филмирана, също така да я представим пред широка публика и крайният продукт ще бъде европейско кино, т.е. филма на всяка страна партньор ще бъде разпространен между партньорите и не само между партньорите. Координатор на проекта е Словакия. I think the children are very happy. Децата много се зарадваха, защото те обичат да се занимават с такива неща. Харесвам това, че ще се запознаят с деца от други страни, че ще работят заедно. Бяха много щастливи от това, че успяха да се засадят нова гора, насъждения.